Здравейте, уважаеми зрители на Национална телевизия ЕРА. Чаквайте скоро в национален ефир деформационно-забавното предаване на халата днес. След кратко отсъствали от 18, 19, 20 години, може би, екипа на предаването е готов отново да ви радва от малкият екран. Така, очаквайте излъчванията само по Национална телевизия ЕРА. Довиждане, до нови срещи, деца и катедра.